Какво хубаво ти се случи днес? Това беше въпроса, който зададох на децата по време на пролетен базар Капана и отговорите им са в тази кутия. Как ще отворим, още нямам представа, но... Тук има около 250-300 писма. Да, не е лесно да си фея, която събира писма. Ще отворя няколко на случайен принцип. Моето име е Георги, аз съм на 5 години и днес благодаря за слънцето. Георги, и ние благодарим за слънцето. Ади на 5 години благодари за вятъра. Йорданка на 61 години, която също е написала писмо до Слънчевко, благодари за прекрасните приятелства в живота си. Намерих 10 евро. Тези пари ще отидат в сметката на фондация Даная. Теодора и Павел, които са на 7 години и 4 години, благодарят, че днес се бориха с яйцата, караха тротинетка и ядоха най-вкусната ювка с мед и сирене. Да им е сладко. Анна Мария на 5 години е излекувала понито и това е повод тя да е щастлива днес. Елида на 6 години благодари за съществуването на сладоледа. Колко са готини децата, не просто за сладоледа, за съществуването на сладоледа. Хриси днес благодари за това, че се е запознала с Слънчевко и че се е запознала с един автор и беше много хубав ден. Хриси, аз се радвам, че се запознах с тебе. Дълго писмо. Предупреждавам. Георги на 7 години. Днес благодари, че се разходихме до Сахат Тепе с моите родители. Катерих се и по всички скали, които можах. Мама изтръпна 100 пъти. Красимира благодари за хубавото време и кутията на Слънчевко. Много мило, че го споменават Слънчевко. Те всъщност на него пишат писма. Рафи на 13 години е благодарен за това, че съм здрав и че прекарвам време с брат ми. Митко на 10 години. Днес благодаря, че излязох до центъра и сега пиша за първи път нещо днес. Днес благодаря за Пловдив. И аз благодаря за Пловдив всеки ден. Виктория, това, че госпожата ми отдели достатъчно време, за да ми помогне с изпита. Ето такива госпожи ни трябват. Нямаше нито едно дете, което да сподели, че повода да благодари за нещо днес е нещо, което е свързано с притежание. И всички те благодаряха за времето прекарано заедно, за разходките, за вълшебните неща, които им се случват, за мама, тати, за семейството, за приятелите си и за сладоледа. Имаше само едно дете, което днес благодари за това, че има нов зъб. Но това са важни неща.